Здравейте, приятели, в канала Waiver. Днес ще ви покажа как да смените възрастта си в Discord. Отваряме браузъра и пишем Discord Support. Тук можем веднага да натиснем Изпрати заявка. Ето, избираме проблема, който ни трябва. Нуждаем се от помощ и поддръжка. Въвеждаме имейла си и питаме какво ни трябва. А ни трябва да изберем актуализиране на възрастта отгоре. Тук да обновя информацията за възрастта си. Да, въвеждаме телефон, възраст, причина и описание. Ето. После трябва да пратим снимка с лична карта в ръка, която ясно показва рождената ни дата и лист хартия в зъбите. Да. Не, по-кратко. Лист с Discord никнейма. Да, и тогава можете да смените възрастта. Това беше всичко от Waiver. Довиждане на всички.